Здравейте, здравейте на всички, казвам се Иван Симеонов и както ви обещах, започвам поредицата от видеа. Обещах, че ще правя видеа и започвам. И време е за тренировка. Това, което искам да ви кажа е, виждате ме в каква форма съм, това е след зимата. Значи след зимата, нали, не съм тренирал, искам да уточня, че 2-3 месеца не съм тренирал. Първо, защо го правя? Това нещо го правя за мен. Ако останете до края на видеото, ще разберете повече за това как аз се мотивирам, т.е. себе си как мотивирам и надявам се да мотивирам и по-голямата част от хората и вас, ако мога да ви дам малко от моята енергия. И надявам се аз също така да взема от тази енергия, като записвам това видеоклип и правя тези видеа. Това, което искам да кажа е, че от 2-3 месеца не съм тренирал, тук 2-3 години тренирах седмицата по 2-3 пъти, 4 пъти, виждате ма как изглеждам. Ушишкал съм се, така да се каже, както се казва, нали, качил съм някои килограми, но виждате, ръцете са ми слаби, т.е. килограмите не са ми отишли в мускулите, не е правилно, виждате ми тялото сега в момента как съм, слабичък, нали, слаби ръце, а тук в корема е голямо и надолу да не говоря. Затова правя това видео, за тези от вас, които се чувстват по същия начин след зимата, идва пролетта. За мен пролетта е най-вдъхновяващото нещо и за мен пролетта е най-добрият период за това аз да събудя себе си, да се събудя и да започна отново да тренирам. Защо ви го казвам всичко това? Първо, защо точно сега? Това, което искам да ви кажа е, че първо пролетта е сезон, в който, нали, се затопля времето, разцъфтяват тревичките, птичките, връщат се, нали? Тоест всичко разцъфва към живот. И по този начин аз искам тази енергия да уловя и аз да започна да тренирам, нали, след зимата, пролетта, за мен е най-подходящо време, като първо има прекрасен въздух, второ има прекрасни условия, т.е. почва да се стопля, нали? Почваме да преминаваме от яките, дебели фанели, нали, шалови шапки, към по-леко облекло, т.е. по-малко дрехи са нужни, съответно все по-къси ръкави, нали, все по-къси гащи и все по, нали, свободни дрехи ще носим, нали, по-нататък. И съчетанието на всичко това, топло време, нали, по-топло време в сравнение с зимата, по-чист въздух, нали, а сега относително е за чистия въздух, но в смисъл, нали, с разцъфването на природата, с новите треви, с новите листенца, така, пъпките, зародиша на живота, нали, както се казва, и с всичко това разцъфтяване, нали, съответно има една енергия, има един прилив на енергия. И аз се опитвам да ловя този прилив на енергия и за мен това е най-подходящото време, надявам се и за вас, за пролетта. Днескашното видео и днескашна тренировка ще е загрявка. Значи това, което искам да кажа, ако останете до края на видеото, ще разберете, нали, как аз след 2-3 месеца не съм тренирал, тук от няколко седмици изобщо не съм тренирал, грам, както се казва, въобще не съм тренирал и затова днеска почвам. Това, което искам да ви покажа е бърза и лесна, лекичка тренировка, как да загреем нашето тяло. Започваме с, нали, отгоре надолу. Първото нещо, което трябва да загреем е врата, т.е. спал съм, нали, да предположим, че съм спал доста, нали, през това време не съм тренирал, повечето време съм го прекарал в сън и съм спал. Като това е относително пак, нали, някой път съм спал, някой път не съм спал. Но да кажем, наспал съм, състарно съм, имам желание да тренирам и започваме тренировките. Не, сега си гледам и прическата, даже не съм си оправил, ми е зле, но няма значение, сега няма да се впускаме в подробности. Идеята ми каква е? Започваме отгоре надолу. И правим така. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Тоест, врата на едната страна, на другата страна. Нали, започваме с врата надолу, напред, назад, напред, назад, напред, назад. След като направим няколко пъти наляво надясно, напред, назад, започваме да въртим главата. Това е за врата. Направо го чувствам как пука. И си въртим главата. След като приключим с врата, нали, това е една загрявка за врата. Правим с ръцете. Същия начин. Ух. Тук до мен е колелото, само съм го сложил да ви го паркирах, защото започвам да тренирам. Аз 5 минути загрявка направих на колелото, започвам да въртим. Трябва ми малко разстояние. Ръката на едната страна. Ръката на другата. Започваме с тренировката. Ръката на другата. По няколко пъти така. Едната ръка, другата ръка. 2, 3, 4, 5, 6. Махаме с ръцете, нали, напред. Едната ръка, другата ръка. Едната ръка, другата ръка. После и двете заедно. И пак повтаряме. Това е за загрявка. Виждате аз как имам и гирички. Нали, това, което ще ни трябва, е упражнение с тялото и гирички. Махане с ръцете напред.
Едната, другата, едната, по няколко пъти, другата, двете заедно. След което назад. Нали, по същия начин. Може ръцете да са, някои го правят, примерно ръцете както са прилепнали назад, нали. Може да са назад. Няма много разстояние, вкъщи съм, не ми е много удобно, не ми е много комфортно. Някой път сигурно ще направя сред природата тази тренировка. И назад. Почвам да се задъхвам, речи, че не съм тренирал. Едно, две, три, четири, пет, шест. И така. След което, това, което ще ви покажа, много от вас не знам дали го могат. Ръцете както са горе, едната напред, другата назад. Нали, това е малко по-трудно. И тук, пак казвам, няма много място. Та врата зад мен се отваря между другото. Нали, та врата мога да отворя, но там ми е кухнята, столовата и там се храна, нали, там ям, друго е, там е стая трапезария. Тук ми е хола, както се казва, хола е по-голям, така по-пространство има и затова реших и да снимам тези видеа тук. И тук си докарах и колелото да потренирам. Тук има един диван, има една маса, има един телевизор и това ми е хола, нали. Има и тераса. По-нататък ще ви покажа на терасата имам штанга. Нали? Но за да пристъп аз към штангата и към ходенето на фитнеса, точно за това правя това видео и тази тренировка загрявка. Сега загрявам ръцете. Нали? Другото, което е свързано, сега ви показах упражнение с изпънати ръце. Може да са леко ръцете ги свиваме. Тоест, само от раменето. Движението да става само от рамо. И напред въртим. Нали? Като може едната ръка, другата ръка. Едната ръка, другата ръка. Едната, другата. По няколко пъти. Двете заедно. После назад. Нали? Едната ръка. Виждате, движението е само от рамото. Т.е. тук са свити в лактите ръцете. И само лява, дясна. Лява, дясна. Лява, дясна. Лява, дясна. Като, примерно, двете ръце напред. Назад. Нали, няма ограничения. Значи, единственото, което искам да ви кажа, трябва да сте по-креативни и по-творчески настроени. Това аз съм го разбрал от моя опит с тренировките и от моя опит в фитнеса и с фитнеса и изобщо с спорта. Като цяло аз преди... Значи, през цялото време от 17 годишен до ден днешен, това са близо 20 години, аз съм на 37 години, от 17 годишен до 37 се занимавам с фитнес. Било то веднъж в месеца, веднъж в седмицата, нали, всеки ден. Веднъж годината, както се казва, но фитнеса ми е в главата, никога не съм го оставил. Дали ще правя лицеви опори, дали ще се катера някъде, дали ще се набирам някъде. Нали? Фитнеса си е вътре в мен и това ми се заложи от много ранна детска възраст в мен самия. Другото, което е, аз съм спортувал различни спортове. От 4-ти клас до 8-ми клас тренирах лека атлетика, 4 години лека атлетика, това съм го казвал много пъти, 4 години лека атлетика. 6-7 години футбол. Нали, това са 11 години активен спорт. Говоря ви в професионален клуб, като професионален спортист, с кратотека, с минавах прегледи всяка година, нали, как се чувствам. Но след 20 годишна възраст, живота ми грабна, влезнах в казарма, започнах да работя и оттам нататък нещата се промених. Т.е. спорта остана това, което ми беше допълнително. Т.е. аз докато тренирах лека атлетика, влизах в фитнеса, ходях на фитнес и за мен това беше натоварване, допълнително натоварване. А сега това допълнително натоварване ми стана само... Само то ми остана, нали, смисъл, това ми остана спорта, нали, почти вече не се събирам, няма хора, нямам познати приятели, с които да играем футбол, нали, едно време в квартала, тук в махалата се събирахме с момчетата, нали, с приятели, нали, така да играем футбол или баскетболче, или волейболче, нали, или някакви тениси, нали, смисъл, имах много познати приятели, с които сме се събирали, правили сме си отбори, имали сме хора за два отбора по 10, по повече човека, нали? Т.е. дори нямало място, някои са седяли отвънка и са чакали да се освободи място или да някой нещо, нали? дори не сме могли да, толкова много хора имаше, нали? Сега просто с напредването на възрастта, нали, живота и всичко така се получава, нали, че няма много хора, всеки си е заангажиран, примерно кой е семейство, жена, деца, работа, нали, вече живота го е грабнал и всеки по чужбина много хора има. И т.е. нали, всеки го е грабнал живота по някакъв начин и изобщо, нали, всеки фанал на някъде и всеки прави някакви неща и почти няма хора, аз не мога да видя почти хора, като излизам до магазина, като се разхождам, почти не мога да видя хора така на моята възраст, нали, с които да се общувам, пак камо ли да се съберем за матч или за нещо или за каквото и да било. Тоест,
разговор е примерно за ядене и за пиене, нали? И аз затова ви казвам, че от това ядене и пиене, то няма нищо лошо, нали? Хубаво е да се еде и да се пие, нали? То си е част от нас, както спорта, нали? Но и движението, но когато пък изключим движението и спорта и само стане ядене и пиене, нали? Всеки ще каже, когато сме зле, се е така да сме, нали? Тоест да едем и да пием, обаче това обилно хранене, това пиене взимат особено, нали, празници, знаете, празниците минават, идват, ето сега и утре е празник, хубав празник. Така че много празници, постоянно ядене, постоянно пиене и ще кажете, тоя път, какво направи, нали? Обаче то всичко се трупа и когато човек не се движи, когато не е активен, всичко се... Ето виждате, аз дори когато говоря, може би, защото много бързо говоря, аз се задъхвам. Нали, това е от седенето на компютъра, кафето, цигарите, еднообразно спане, ядене, ставам от леглото на масата, от масата в леглото и, нали, другите помещения, нали, в банята и чисто физиологически нужди, нали. И смисъл такъв, че човек, когато влезе в този ритъм, нали, свършиш някаква работа, хапнеш, починиш и става едно много кофти нещо, нали. Почваш само да, как да кажа, нали, ден след ден едно и също, докато спорта мен малко ме разнообразява, надявам се и вас, надявам се и вие да мислите като мен, надявам се да ви е приятно и надявам се да гледате видеото и моите видеа и да сте част от канала ми, нали, и коментирайте това, което дори изразете своето мнение, кажете какво мислите за мен, за видеята ми, за канала ми, за каквото искате, за живота, за вашето виждане, как мислите, вие как тренирате, споделете това, което мислите и това, което вас вълнува. Аз продължавам с моята тренировка, надявам се да сте още тук и надявам се да гледате моето видео и нека да тренираме заедно, докато аз тренирам, вие мога да си пуснете, да слушате разни мотивиращи речи и лекции от моя страна, също така мога да гледате някои упражнения, да допълвате вашия репертуар от упражнение. Тоест, ако вие не знаете нещо, мога да го научите от мен и от видеото ми, от канала ми, така че бъдете на линия и бъдете активни. Продължавам нататък, след като направихме с прави ръце кръговите движения, правим другото, което съм сигурен, че много от вас и повечето от вас знаят и сте го правили и като ученици, и като в ученическата възраст. Ето това упражнение ми е едно от любимите, т.е. това е едно от нещата, които аз почти винаги правя, т.е. не избягвам. Ето вижте сега, ръцете така отпред, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, се приближа малко, да я почвам, 1, 2, 3, 4. Т.е. идеята тук е, пак отраменете движението, обаче разгъваме и лактите. Виждате как движенията стават все повече и повече и все по-разнообразни. Това е идеята и на моето видео и на моите тренировки. 1, 2, 3, 4. Видеото няма да е много дълго, 20-30 минути, надявам се да не е много дълго, късичко, само леко тренировка, разгряваща. Около 8, 9, 10 бройки, ако ви е на сърце и 15, може и 20, ако ви се прави. Обаче на мен ръцете почват да ми умаляват, усещам напрежение, пак ви казвам, не съм тренирал. И усещам доста напрежение в ръцете. Това е хубаво. Между другото, се натоваря, се изпота, се изкъпа, си взема едно душче и съм като нов, както се казва, си направя едно кафе и по съвсем друг начин се надявам да ми тръгнат нещата и изобщо да дишам по-спокойно, да дишам по-свободно, да съм изморен, да си седна, да легна на дивана, но вече изморен, а не. Нищо не съм правил, ставам, хапвам и на дивана и това е едно и също и на телевизора. Пускам телевизора, едно и също. Новините и вечерно време разни предания. То добре, че има някакви предания, нали? Аз почти вече избягвам и да пускам телевизор, защото едно и също и нищо интересно. И почвам да се дразня и да се натоварвам, нали? Не стига, че живота, ма такъв съм в екшен, някакъв натоварване, постоянно емоции. И в един момент пускаме още натоварване, нали? И от всякъде натоварване. И в един момент си казвам, стига, нали? И затова и за мен и от душника е спорта, нали? Аз обичам да тренирам, обичам да ги правя тези неща, обичам също така видеята, обичам да се записвам, нали, някой ще каже, той е нарцис и там, по-му се вика, нали, такъв, егото е много голямо развито при него, но това не е така. Аз го правя първо за себе си, първо аз кефа, изпитвам удоволствие, кеф са, доставям удоволствие, облегчавам се и как да кажа, разпускам се, като тренирам и едновременно с това записвам видеа. Надявам се да дам полезна информация и да съм ви забавен и интересен във видеата. Така че гледайте, забавляйте се и бъдете позитивни, и бъдете отворени към света и към живота. Продължавам нататък. Това прави още една серия бърза с това упражнение. Малко това влиза в раменете, в гърба. Отпред гърдите, виждате тук гърдите, цак, цак, 2, 4, 2, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3,
4. Ако следите моите видеа и моят канал, ще видите, че кардиото не е за пренебрегване. Много от вас съм сигурен, че единствената им идея е да идат в фитнеса да правят кардио. Т.е. 5-10 минути пътечка, малко е такива упражнения и всичко е точно. Да, ето виждате, че аз го правя и всичко е точно. Нали? Няма точни параметри, няма точни определения. То е точно, но моята идея, нямам идея, но все пак моята идея първо да подкарам кардиото, да загрея, да влеза в ритъм, тялото ми да почне да се чувства добре, съответно аз слушам тялото си, нали, това е, слушам, искам да се изразявам малко по-умерено, нали, съответно аз ще слушам тялото си, т.е. аз се опитвам да чуя тялото си, какво ми говори, добре ли е, зле ли е, има ли нужда от нещо, как е, трябва ли да се тренира повече, претренирано ли е, т.е. аз се опитвам да се разбера сам себе си, след което, като установя, че тялото ми е добре и се чувствам във форма, аз бих отишъл на фитнес и бих почнал с тежките килограми и с яките железа, дори штангата тук на терасата, и по-силови тренировки, така да се каже. Но преди да започна аз да хода на фитнес и да започна с силови тренировки, ето виждате, вкъщи съм си или на терасата, или сред природата, кой където иска, кой където има възможност. Нали? Прекрасно време, пролетно време, топло време, вече няма, не си седа, ще гледам да не си седа толкова вкъщи, нали? Няма да има сметки за отопление, нали? Реално парното няма парно, няма отопление, няма нищо, както се казва. Хубаво време, отвориш прозорците, свеж въздух, излезнеш, разходиш се, идат на разходка, идат до магазина, потренирам малко, нали? Тоест, по съвсем друг начин. И така и мозъка ми се уросява и кръвта. Ето вижте, аз като говоря се задъхвам, това е, защото много време не съм тренирал. Аз го виждам, аз се виждам, че имам нужда да така да се каже, да потренирам. И затова го правя. А видеята ги използвам сам себе си да мотивирам, защото всеки път, когато си кажа, аз ще тренирам и си казвам, утре ще тренирам, друга седмица, другия месец. Оп, станаха 2-3 месеца, аз не съм тренирал, ама изобщо грам не съм пипнал. Нали, само някакви такива извънредни случаи, един път в месеца, да кажем два пъти. Това е нищо, това. Аз на седмица трябва по 2-3 пъти. Не, че трябва. Желателно е, хубаво е по 2-3 пъти на седмица човек да потренира. Много се отклонявам, гледам времето върви, 20 минути ще стане, още нищо не съм направил, много приказки, малко работа, а моята идея е точно обратното, по-малко приказки, повече работа, за това да се вземем в ръце и да действаме. Почвам с другото упражнение, след като показах с правите ръце, след като показах с кривите ръце, т.е. с сгънати ръце, изправени ръце, изпънати, сгънати ръце и разтягането отстрани, правя още едно от тази поредица. Вижте се, ръцете са примерно едната е горе, едната е долу. Правим така, едно, две. 3, 4, 1, 2, 3, 4 и така. Махаме с ръцете. Напред, назад, напред, назад. Другото, което е леко в страни. Нали? Виждате различните, на различни страни, за да мога да ухвана повече. Може и в страни. Нали? Просто назад, напред. Нали? Това е по-така. Нагоре, надолу, напред, назад. Накъдето ви дойде, както ви скибне. Въпросът е да разтегнем. След като сме заграли горната част на мускулатурата, гърди, рамене, гръб, части от гърба, части от гърдите, раменете, малко бицепси, малко тристи, т.е. ръцете като цяло и горната част, нали, то си имаш и upper body, нали, както се казва на английски, upper body, т.е. горната част на тялото, както сме заграли. След като сме заграли горната част, можем да включим малко дъмпели. Аз ще включа малко дъмпели, но преди това искам още малко да позагре, защото говора ми се усеща, че съм загрял, нали? Говора ми за малко така, извинявам се, ако картината не ви харесва или говора ми или нещо звука за тези от вас, които са супер взискателни, искат високо качество и high quality, нали, на видеото, max quality, нали, това ми е камерата, от телефона снимам, това ми са възможности, тук това ми е моя офис, нали, имам една стая, дет се казва, един фитнес уред, стар такъв детск, като се научи караш ски, нали, такова, махаш с ръцете и с краката буташ и с ръцете опъваш напред-назад. Тоест, интересно е такова, нали? Така загрявам, 5-10 минути кардио, 5-10 минути след тренировката мога да направя кардио. Но идеята ми е, показвам ви упражнения, с които да натварим горната част на тялото. След като сме направили повечето упражнения за ръце и за горна част, за да не сецнем кръста, както казва, да не... Идеята ми на моите тренировки, ако вие гледате моите видеа и моя канал и следите мен и моите работи, идеята ми е как да тренираме безопасно, ефективно, за кратко време, да извършим максимално натоварване и да сме максимално здраве,
нали, в перфектно здраве, да дишаме, да се чувстваме добре, да така всичко да ни е окей. И съответно, да сме си взели дажбата от тренировки за деня, да не сме дали много, т.е. да не сме претренирали, да не сме изгубили много време, да, нали, всичко да е много бързо, кратко, точно, ефективно, всичко да е както трябва. Затова от ръцете, от горната част, слизаме надолу, преминаваме към кръст. За кръста може би ги знаете, те са елементарни. Кръста е като врата. Значи, вижте, загряхме врата на страните, нали, надолу, нагоре, наляво, надясно. Сега правим с кръста. Едно, две. Почваме с кръста да свиваме. Нали? Свивки в кръста. На една страна, на друга страна. Нали? Ето, едно, две, три, четири. Напред. Едно, две, три, четири. Едно, две, три, четири. Едно, две, три. След като направим по няколко в едната страна и в другата страна, напред и назад, почваме да въртим кръста. Нали, аз понеже от телефона сега мога да обръщам картината, но нали, на едната страна и на другата страна. За да видите чупката в кръста, както се казва. След като сме направили това, всичкото, което ви показах, да продължим нататък. За краката, примерно, ако искаме да слезем още по-надолу за краката, се правят клекове, нали? Можем да клякаме. В момента клякам, нали? Не знам дали се вижда много хубаво, едва ли се вижда хубаво. Нали, клекове. Различни видове. Примерно ръцете отпред клекове или ръцете на кръста и клякаме. Нали? Обаче, понеже мен ме бъдат колената, това е от възрастта, както ви казах. Все пак не съм първа младост на 15-20 години, нали, на 17 такъв млад човек. Вече съм в така, нали, средна възраст, както се казва, и краката, нали, особено колената, как да ви кажа, почвам да усещам, айде да не се изразявам много тежко, но почвам да усещам леки наболявания, нали, вече не мога да тичам толкова много, нали, това взех да го усещам много по-рано, нали, при 5-10 години вече почнах да виждам, че не мога да тичам така, както съм тичал преди още 5-10 години, т.е. тогава, когато почнах да тренирам, нали, т.е. с Все по, нали, почва човек да по-малко движение, и движението е по-трудно, нали, колената и изобщо ставите, нали, и изобщо, какво да ви кажа, не е добре работата, но да ни развоняваме темата, за да е добре работата, и пак ви казвам, има един лаб в интернет, върви, age is just a number, т.е. възрастта е просто номер там, номерче, нали. За да е така, обаче ние трябва да допринасяме за това нещо. Т.е. ние трябва да сме активни, трябва да се чувстваме млади, нали? За да се чувстваме млади, ние трябва да сме млади, нали? Едно е, примерно аз да съм с едно шел уиски, да седна да пия едно шел уиски, да пуша сумати цигари, да седа и нищо да ни правя, и да съм се обездвижил като някакъв възрастен човек, нали? И да седа е такъв неподвижно състояние и само някакви консуматорски такива неща, да употребявам разни неща. И в един момент, нали, пия си, нали, седа си, и т.е. вредните навици, които използвам, нали, примерно, аз сега се опитвам да махна и цигарите, нали, и съответно